мисъл да не допуснат гол вложиха сините, в което няма нищо лошо. Гол на Гаджев! Поне 1-1 благодарение на този феноменален удар на Влади Гаджев. Левски се спасява от загуба, като че ли в тази минута, и ще държи все пак реванша отворен. И ще още веднъж става дума за дистанция от около 27-8 метра. Леко излезлия напред вратар Рашка. Нямаше какво да направи тук. Просто видя как топката се закова в тук Иван Цветков. Търси позиция точно това да направи. Не! Подаване Райков! Аш! Гол за Левски! 2-1 за Левски! Шуртарш! Бележи гол и Левски побеждава състава на Спартак Търнава. Брилянтна атака на сините. Какво направиха футболистите на Георги Иванов в последните минути? Изиграха ги много силно. Всичко тръгна след изключителното изпълнение на Влади Гаджев в 89-та минута. А сега Шуртарш ознаменува дебюта си в Левски на европейска сцена с този важен, може да се окаже и безценен гол. Трябва да видим още веднъж повторение. Атаката действително беше прекрасна. Защо? Просто защо? Сега трябва да се зададат въпроса. Сините не играха по този начин в останалите минути от матча. Защо беше проспано цялото първо полувреме? Защо Тима бе така плаг в атака, след като се вижда, че има възможности? Гола действително бе отбелязан по един брилянтен начин. Изведнъщото подаване към Симеон Райков. Браво на младия футболист, който подаде пред отворена вратата на холандеца. Сега Георги Иванов обаче може да получи и предупреждение. Да видим за какво става дума. Или пък някой от резервите на Левски. Това сигнализира четвъртия съдия. Не е кой знае колко важно.